Я фърли на тия тук да се приближат. Меге! Така, близичко. Я се слушай, и така долу. Голямо гощение прави. И как пилкат. Ти знаеш, че ще ми се запише какво ти говори. Ще се запишат и звуковете. Чакай. Виждаш ги там, виж ги. Виждаш, те тук излезнаха на брега. Еди малко. Това много тъмно не се фаща. Да хвана ли едно? Не ги фащи. Те си усещат.